Така, сега мой гост тази вечер е Васимир Радулов, секретаря на Асоциацията на застрахователните брокери. Добре дошли в студиото още веднъж. Станахме специалисти по взривове вече. Сега, някакъв коментар имате ли в тази посока? За съжаление, станахме специалисти в множеството бедствия, които са Един тон тротилов еквивалент гърми, за щастие, и слава Богу няма жертви, но става ясно, че това са били 2000 снаряди за износ, може би. Ами тук собствениците на тези снаряди ще трябва да дават повече обяснения. Това в случая е държавата. В случая е държавата. В лицето Те дали са били застраховани? Как мислите? Би трябвало. Направете едно предположение. Дали са застраховани? Според мен няма как да не са. Има ли такава смисъл? Доколко е масова практиката производителите в България да застраховат своята продукция? Тук нещата са по-скоро 50 на 50. Няма ясно изразена тенденция на производители, които застраховат и тези, които застраховат. А защо сте категоричен, че това би трябвало да са застраховани снаряди? Ами тъй като спазвайки законодателството и спазвайки това, че това са снаряди, т.е. военни за военна цел, за военна цел, ракетни снаряди, няма как държавата да си е позволила лукса да спести застраховката. В случая. Добре, предишния случай Миджур, там където загинаха 15 души, в такива случаи плаща ли се обезщетения на семействата на жертвите? Изобщо това въпрос на застрахователна практика ли е или как се случват нещата? Ако има застраховка, се плаща на жертвите, на близките се плаща обезщетение. Да. Ако няма, си минават процес, който хората, които са потърпевши, завеждат дела към виновни, причинените на това събитие и след като съдът се произнесе, тогава евентуално излизат и паричните суми като обезщетение към пострадалите. Изобщо от гледна точка на застраховането, какви изводи си вадите, като гледате тия бедствия, като почнете от снеговете, минете през наводненията, срутищата и свлачищата, които затварят цели пътища за седмици, за дни? Да, за съжаление, аз това казах в началото, че станахме експерти ежедневно. Вие, медиите, показвате някакви събития, които биха могли да имат по-благоприятен изход от гледна точка на това, ако има сключена застраховка. За съжаление, нивото на застрахователната култура в България не е на достатъчно високо ниво, но трябва да отбележим веднага, че това българите не правим изключение от общо ниво на обща ниска финансова култура в света. Не защото сме някакви изостанали, изолирани балканци, а по принцип в света е така. По принцип в света е ниска финансовата и в частност застрахователна култура. Разликата между нас и развитите страни е ролята на държавата. Докато в България вярваме, че държавата ще ни обезщети, няма как да очакваме да имаме високо ниво на застрахователната култура, развито застраховане, развито гражданско общество. Държавата полага някакви усилия да обезщетява в действителност. Държавата... И след земетресението в Перник дадоха на някои хора, може би не на всички. За съжаление, аз така бих направил следния коментар за държавата. Тя по-скоро развращава населението с идеята, че тя се грижи за всички и би могла да ни обезщети всички. Значи не е нужно да си застраховаш къщата, след като държавата ще те обезщети. Точно така. Но всички виждаме какво е обезщетяването в кавички. От ваша гледна точка е вредно. От гледна точка на застрахователите, разбираемо. То е вредно за цялото гражданско общество, защото застраховането е възникнало съвсем Не, факт е, че държавата обезщетява с парите на всички данъкоплатци. Абсолютно. Така е. Но тя обезщетява, първо не обезщетява достатъчно добре и второ, субективният фактор по обезщетението е много голям. Добре, нали застрахователите имаха идея да се прави един катастрофичен пул. Какво стана с тази идея? Ами последните седмици тази идея така набира скоро. За съжаление, пак сме свидетели на подхода, новия вид социология. Пуска се една идея в пространството, тества се тя за реакции и след това се минава към реални разговори с браншовите организации и някакви законови инициативи. И сега, опреснете ни паметта на всички. Какво се пусна в пространството? Сега се пусна в пространството, че Министерството на финансите ще създаде катастрофичен пул, който ще бъде управляван от държавата.
Всички застрахователи и застрахователния бранш възприема идеята, че трябва да има вид задължително застраховане на имуществото с цел хората да имат по-добра защита. Доколкото ви разбирам, предстои разправия за това кой да управлява парите. Да. Дали да е държавата или да са самите застрахователи. Точно така, но е факт, че застрахователите имат и опита, и качествата, и възможностите това да го правят далеч по-добре, по-пазарно. Може би е по-логично застрахователите да го правят. Да, по-пазарно, по-прозрачно и по-адекватно, отколкото държавата. Държавата дава, как се казва, впечатление напоследък, че се опитва всичко да управлява прекалено много неща, включително несвойствени за една държава дейности. Не знам такива катастрофични пулове в други държави, кой го управлява? Ами вижте, в другите държави има възприето задължително застраховане на имущество, но там в... Задължително застраховане на имущество, недвижимо имате предвид? Недвижимо, да, естествено. Защото в България все още 70% от пазара на общото имуществено застраховане се държи от автомобилното застраховане. Колата е много важна за нас, българите. Да, ние като така правнуци на прабългарите продължаваме за нас ценността, както за прабългарина бил важен коня, за нас да е важна колата. Така че това е най-важното, но на Запад, в западните страни мога да кажа, че тези задължителни застраховки се управляват от застрахователите. Държавата трябва ли да има в България задължителна застраховка на недвижимо имущество? Тук, пак казвам, бранша е тук е много тънък лед, на който стъпвате бранша и съответно държавата също. Да, бранша е по-склонен да го възприеме този модел, но пак казвам да бъде подхода да бъде сходен с гражданската отговорност. Защото виждаме, че дори да има една задължителна застраховка, каквато е гражданската отговорност в момента, има все още 10-15% от автомобилите в страната, които се движат без такава застраховка. Същото най-вероятно ще се случи и при въвеждането на задължителна застраховка на имуществото. Вие имате опити в политиката. Кажете сега, има ли политическа сила, която може да излезе и да каже още една задължителна застраховка? Ще има още там 200 лева на година ще се дават за къща или за апартамент? Ами аз като човек, който изповядва либерални ценности, бих казал, че не би трябвало или не искам да чуеш, че ще има политическа сила, която да каже, че ще има още една задължителна застраховка, която ще се дава на държавата. Защото идеята сега, ако бъде този катастрофичен пул... Защо се дава на държавата? Обяснявам веднага, защото в момента идеята, която се пуска за тестване в пространството е Министерството на финансите да управлява този катастрофичен пул, който всички граждани да правят застраховките и тези застраховки да минават през плащането на нашите данъци. Като едната база е да бъде за всички граждани, имайки имущество, да има една фиксирана сума, което е абсолютно неадекватно. Може да си представим един имот в София, един имот в Сърница, както е в момента актуална тази тема, да струва една и съща сума. Това е абсолютно неадекватно, извън пазарната логика. А другата идея е те да бъдат на база на данъчните оценки. Едва мога да кажа, че тук данъчните оценки не са адекватния измерител за определяне. Защо държавата да влиза в ролята на застраховател? Аз това не го разбирам. Ами защото държавата... Каква е логиката държавата да го събира под формата на данък и да го управлява в катастрофичен пул самата държава? Ли има застрахователни компании за тази цел? Да, точно така, но държавата така ще си гарантира и приходи, които ще може да работи с тях. Това не изглежда много вероятно към този момент. Изглежда... Да има така сериозни шансове да мине. Аз лично също се надявам това да не мине, защото пазарната логика и примера, който следваме на развитите страни е да има действително повече задължителни застраховки с цел... Понеже нямаме много време, последните там снегове и наводнения и така нататък, какво показаха? Повишава ли се процента на застрахованите такива къщи по села и градове? Да, има, но естествено има и реакция от застрахователите, които завишават и премиите. Ще завишават? Няма как. Защото има вероятно много по-голям шанс да се наводни една къща в Странджанско Тунджа, дето си дигаше нивото, и друга къща. Колко струва една такава застраховка? Една такава застраховка в едни нормални минимални граници за един, пак казвам, приличен имот в провинцията е горе-долу около 40-50 лева максимално. Включва наводнение? Включва наводнение. Ако се намира близо до река, пак ли ще е 40-50 лева? Ами то за всеки случай застрахователя го подхожда индивидуално, но какъвто и да е този процент на оскъпяване, няма да е нещо много голямо. Ако миналата година се е наводнила веднъж тази къща и сега човека реши да се застрахова, колко ще му струва?
пак казвам, застрахователите работят за закона за големите числа и те могат да разпределят парите, които работят, да ги разпределят към засегнатите субекти, така че няма да има проблем. Няма да е драстичен този... Те си презастраховат. Трябва да свършваме. Благодаря ви за коментара. Благодаря за поканата. Пожелавам всичко успех. Добро. Всичко добро. Да, изкоментирахме малко застрахователните навици на българите с господин Радулов.